колежката от начало училище Христо Ботев, госпожа Кремена Ковачева. Днес ще ви представим един одобрен, спечелен, разработен и финализиран проект по национална програма «Успяваме заедно» модул 3, обединени за качествено предучилищно образование. Проектът се осъществи през учебната 2020-2021 година. Като носител на проекта беше детска градина Синчет с наши партньори, начално училище Христо Ботев, с екип, представящ госпожа Кремена Ковачева и госпожа Виолета Петрова. Реализирането на проекта приложи модели на взаимодействие между семейство, детска градина и начално училище. Чрез дейностите се осигури плавен преход от предучилищна възраст към началния етап. Ключово значение в проекта беше успешната подкрепа на семейството в дейностите между детската градина и началното училище, като бяха заложени и възможности за надграждане в начален етап, чрез активното сътрудничество на родителите. И успяхме също така да положително отношение към училището да оформим у децата и в родителската общност. Не случайно тук няколко пъти споменавам подкрепа на семейство и на родители. Това беше година на спиране. Училищата бяха преминали онлайн, детските градини също, и затова без подкрепата на родителската общност нямаше да се справим. Основните дейности, които бяха заложени в проекта като начало на учебната година, бяха проведени работни срещи, на които заедно с колегите от Христо Ботев да споделим добри практики, нашите идеи, които сме планирали с децата през настоящата учебна година, и те съответно като начални учители да споделят техните очаквания към бъдещите първокласници. По изискване на проекта създадохме така наречения клъстер, педагогическо обединение, и този клъстер беше всъщност нашето работно ядро за реализация на образователно-възпитателните дейности. С част от средствата по проекта бяха закупени образователни игри и материали, и обособени кътове в занималнията. Също така, може да видите, закупени бяха и куфари съответно по български език и по математика с магнитни цифри, букви. Децата много добре се справяха, ориентираха, то виждате. Също така образователни книжки, които бяха надграждащи загадките на Штурчо, развиваха логическото мислене на децата, и занимателна пътечка към писането, които развиваха тяхната финна моторика. Ето тук е нашата първа среща в начално училище Христо Ботев. Децата от детската градина се срещнаха с бъдещите, нали, част от децата с бъдещите си учители в училището. И на тази среща получихме едно дърво на приятелството, което беше една така приобщаваща идея за четвъртокласниците да приобщат малките бъдещи първокласници към училищната среда. Както казах, някои от дейностите не можаха да се реализират на живо, и затова колегите от начално училище Христо Ботев ни подготвиха онлайн четене с приятел. И ето виждате как децата гледат и слушат внимателно. Децата от детска градина Синчец изработиха книжки за Васил Левски, които подариха на техните приятели от начално училище Христо Ботев. Също така изработихме и рисунки на тема България, нашата родина, по повод националния празник на България, мартинички, работилница, отново за техните приятели от Христо Ботев. Изработихме и портфолио на децата от подготвителната група. Всички колеги го правят, обогатяват, но различното пред това портфолио беше, че то служише за индикатор, с който да отчетем резултатите по проекта. И всъщност, ето ги резултатите, които госпожа Кремена Ковачева, учител на част от децата, ни представи в началото на първи клас. Получихме обратна връзка, което всъщност е
най-ценното, извинявайте, най-ценното от този проект. Искаш да ти кажеш или да? Добре. Сега, работата по проекта протече ето в присъствена форма, то онлайн. Всъщност така се налагаха обстоятелствата, че някои от дейностите трябваше да ги направим онлайн с помощта така на информационни технологии, различни приложения, записвахме приказки, извършихме различни други дейности, така че да има някакво взаимодействие между децата, подлежащи на първи клас и четвъртокласниците от начално училище Христо Ботев, които между другото се включиха така много ентусиазирани. Това, което всъщност установихме с колегите при постъпването на децата в първи клас след работата по проекта, първо, че изключително кратък беше периода на адаптиране в образователна училищна среда. Много често се случва на някои деца им трябва доста време, за да се адаптират към училищна среда, за да свикнат с училищната обстановка. Всъщност този период беше изключително кратък. Изградени бяха навици за учебен труд и спазване правилата в класната стая. Високи резултати имахме на входяща диагностика, бързо и лесно ориентиране в тесния и широкия ред по време на предготвения период и в големите квадратчета в тетрадките по математика. Това много често е проблем за доста деца. Бързо и лесно усвояване на учебния материал в област на компетентност начално грамотяване и числа на ниво учебна програма в първи клас. И в началото на първи клас част от децата четвъртолако, а останалите на срички, като повечето от тях извършиха и действията събиране и изваждане с числата до 10. Сега тук представям няколко тетрадки в началото на учебната година и сега вече към края на учебната година. И пак казвам, че нямахме никакъв проблем с пространствената ориентация в тетрадките и това може би е резултат от всъщност помагалата, по които работиха колегите и изцяло по дейността по проекта. И във връзка с наближаващия празник, децата, от които са били в детска градина Синчеци, сега са при мен в първи клас, решиха да подготвят един поздрав за всички вас. Проект, госпожа Виолета Маркова, директор на градината, ще добави няколко думи. Здравейте, колеги! Взимам думата само да кажа, че този проект Модул 3 през тази учебна година не беше включен в национална програма «Успяваме заедно» заради пандемичната ситуация. Но всъщност това е един изключително полезен модул и ако той продължи в националната програма да се предлага възможностите му да се създават образователни клъстери е чудесен, защото не само едно училище на детска градина могат да участват в такъв клъстер, а това може да се направи на общинско ниво между няколко училища и няколко детски градини. И по този начин да се развият различни дейности, които да са в полза и на детската градина, и на адаптацията на децата после в училищна среда. Всичкото това може да бъде добра идея за цялата наша педагогическа общност и хубавото, така похвалното според мен е, че от този модул в цялата страна са реализирани и спечелени само 9 проекта. Единият е нашия.
ние ще ви представим проект „Иновативни СТЕМ практики в детската градина“.